Аз съм Емил и... Здравейте, YouTube! Аз съм Емил и ще ви запозная... Здравейте, YouTube! Днеска ще ви запозная с Десетки Бута! Здравейте, аз съм Десетки Бута. Не да правите. Не. Последен път, ако стане, стане. Здравейте, аз съм... Ой, десна тук, чакай. Здравейте, аз съм Емил и днес ще ви запозная с Десетки Фута. Здравейте.